Може да се хранят с бамбук, разбира се, ето виждате. Ако искате да си закупите гейминг периферия от сайта на Rockout, може да използвате промокода ми бомба за 10% отстъпка. Така помагате на мен и на канала ми. Здравейте на всички, аз съм Митко Бомбата и в днешния клип ще разглеждаме снапшота 18W46A, който е от 1.14 версия. И виждам, че има доста нови работи, които искам да споделя с вас. Като ги видях, чак аз самия се шашнах и си казах защо да не снимам един клип за хората, които са забравили тази игра. Даже мога да си призная, доиграми се някакси Minecraft с тези нови работи. Искам да видя къде се намират, какво става с тях и така нататък. Ако ви кефи този клип, споделете в коментарите дали искате да започна едно ново оцеляване на Minecraft 1.14 на синглплеер. Да видим какво има ново действително на Survival, защото сега сме на креатив. Само да видим какви са новите работи, да обобщим. Защото от доста отдавна не съм снимал на Minecraft и като цяло за последно играх на 1.13. Виждате, новите работи вече има. Диорит вал, т.е. има таки стени от другите блокове. Преди, знаете, само имаше Cobblestone, Mossy и мисля, че не съм сигурен дали имаше и на Brick. Но общо взето бяха малко, но виждате вече доста повече са. Има на Endstone, на Sandstone, на Red Nether Brick, Andesite, обикновения Nether Brick, Stone Brick, Гранит, Mossy Stone Brick, Red Sandstone, Prismarine дори има и обикновения брик, разбира се. На Quartz и Stone няма, на този Purple блока няма и разбира се на дървото няма. На тях има табелки, които вече се виждате на различен свят, т.е. всяко дърво си има табелка вече в неговия свят. Също така виждам, че има и слабове, които, нали, виждате пред вас. И най-якото нещо, може би за сега в Minecraft 1.14, че вече има нов моб. Тоест са няколко, но един от тях, който е така, нали, виждате, пандата. Това е може би за сега най-интересното нещо, което ми направи впечатление, именно пандата. Вече в играта има панди, които може да се намерят в определени байоми, които има бамбук. Да, ето виждате бамбук. Доколкото видях в Jungle Biome има таки, нали, бамбуци, не знам къде друга да има, защото не съм информиран, не съм гледал, за съжаление. Просто видях, че има такива работи. Може да се хранят с бамбук, разбира се, ето виждате. Сяда и почва да сяда, виждате. Най-вероятно и се развържа с бамбук, не съм сигурен. Всъщност, що да не видим, е? Така. Не само ядат, не знам как се развържат. Вие може да споделите в коментарите. Така, както виждате, тези иллиджери, които атакуват постоянно селата с ето този моб, който виждате, те атакуват селените. Виждате, дори си има и банер, който, нали, след като го убиете, най-вероятно взимате и банера. Те са с кросбол, това е новото оружие в играта, кросбол, след малко ще обърна внимание на него. Тук и виждам някакви нови цветя има, между другото. Корън флауър, Lily of the... това можеше, мисля, че го имаше. Но и това е ново, Wither Rose, който като минете от него, ви взима някакъв демидж, поне видях, че пандата като мине покрай цветето, нали, над него, му взе демидж, може и на вас да ви вземе. Не искам да мина на сървай, защото тук ще стане лошо. Имаше някакви нови блокове, които след това в следствие се превърнаха на грас блок и такова. Грас пат. Грас блок, то беше някакво друго. Това виждате ка фолдинг. Не знам как се превежда. Не съм търсил, не съм се информирал, но това е нещо е ново. Лум. Виждам, че като натисна на него, може да слагат някакви работи и може да се плете най-вероятно нещо, поне така предполагам, защото така виждам тук някаква плетеница. Само че това не разбрах какво е.
Виждам, че може да се слага така. Ако то слагате така, виждате. Само, че искам да слагам настрани. Аз слагам тук, като отида нагоре. А, даже някои падат, не знам. Виждате, това е много интересно. Не знам все още за какво се ползва. Нещо като скеле, не мога да го кажем. Това е барел, който като цъкнете с дясно копче, еми, няма нищо вътре, не знам какво е като цяло. Секунда. Това е смокер, който пак не може да се цъка вътре. Това е бласт фурна, някаква фурна, която явно може да се прави, но така пак не мога да цъкам, нали, вътре. Секунда, освен да бъда... Не, не може да се цъка. Картограф тейбъл, който пак не може да се цъка, нали, да видите какво има вътре, но явно може да се крафва нещо, поне така предполагам. Флетчинг тейбъл, виждам, че тук има някакви, нали, лък, стрела, явно нещо свързано с това, нали, с лък и стрелата. Това пак не може да е. Гринстоун, който не знам за кое е. Но това са новите работи. Смитинг тейбъл. Виждам, че има някакъв нещо като чук. Не знам, явно нещо да се прави. Пак не може да се цъка, нали, да видите какво има вътре. Това нещо е като да режете се едно дърва. Стоун кътър. Виждате. Не знам. Също така, тук виждате бел, който не знам какво е. Много има. Лантерн. Това е примерно, да кажем сега, е така. Няма да видим. Дали може да се закачва? Да! Това е нещо като лампичка, виждате. Закачва се и най-вероятно свети според мен. Time set night. Да, виждам, че свети май. Да, да, свети. Виждате, лампичка, нови лампи. Това не можах да разбера какво е. Лектерн. Тези селени, казахме за тях, кросбоите. Виждате, тук имам един кросбой, който е с мултишот и quick charge 3. А тук виждате кросбоу, който е с Piercing 4, Quick Charge, т.е. няма мултишот. Не може да се съединяват. Това е нещо като Infinity Manic на лъка. Цъкате с дясно копче и вече е зареден и после цъкате. По-бързо ли се зарежда, не знам. Само да видя, да, Quick Charge по-бързо се зарежда, може би. Да. А другото е... Виждате, 3 стрели. Аз като гледам и то бързо се стреля, не знам какво е, за какво е този Quick Charge. И да, това е като има доста нови като цяло текстури на почти всичко, което може да видите. Доста неща са променени, това ми направи впечатление. Тук ето мога да ви покажа, виждате колко... Аз съм момента с дефалт, с дефалт текстур пак, виждате. Колко неща са променени. Виждате. Виждате Poison Potato как изглежда просто. Нали, препечен картоф как изглежда. Enchanted Golden Apple как изглежда. Наистина, наистина доста промяна има в текстурите, виждате. Тук не знам дали има нещо ново. Наред само мисля, че нямаше нищо ново поне, освен този, това нещо. Виждам, че стои в Redstone на това мястото. Не знам, не знам за какво е. Може да ми кажете в коментарите. Да виждате, наистина, наистина, доста, доста огромна промяна има в 1.14. Надявам се, за напред да има още такиви. Селата също така са променени, във всяко село.
има някакви нови работи, които сега в момента при мен няма. Другото нещо, което забравих да ви покажа, само да напиша cut. Добре. Cut. Така. Виждате, котките вече са... Много различни котки има, виждате. Вече не се намират само в Jungle Bay, може да се намират и в други обикновени села. Има и домашни котки или не знам какви се водеха, които може да ги намерите в селото. Виждате, доста котки има. За търсачите на котки вече доста по-лесно мога да намерят. Виждате, една котка мина тук още от това и как му взе демидж или не знам какво. Еми да, това беше кратичко видео, така общо взето направихме ревю на 1.14 за сега снапшота. Мен лично ме кефи, ако и вас ви кефи, не забравяйте да ударите по един лайк, също така да не забравяйте да коментирате дали искате да започна ново оцеляване на Minecraft 1.14 снапшот и чао-чао.